Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Gaming Girl 24 и днес ще играем да тест мапа. Само че... Да, тест мап. Да. Сега там пише да намерим 20... Норман, какво е това? Чакай много. Трябва тук са settings, да не ни лаги. Не, чакай! Виж, трябва да сменим сега на... Трябва да сменим сега това. Трябва да махнем чудовищата. Тук пише Particles. Normal. Откъде ще го намеря това Particles? На мен ми е на normal. Don't cheat. You may cheat if you put this. You win the game X. Ама какво е това Normal? Чакай, сега тази книга, където я взех. Find out 23... добре, намери всичките 23 цикви. Значи трябва да намерим 23 цикви, за да влезем. Така че, ето я едната. Тоест, тук са две. А дали трябва да ги щупиме? Ето тук има още една. Не я взех. Къде отида? И аз не я взех. Не знам. Don't cheat. Да cheat. Не знам, само за да влезем в вратата. Трябва да щупим и две. Добре, аз съм в тая. Добре. И така, мерси, давай. Работа в екип. Да, това ще е. Имаш чест. Две ендър перле. Трябва да ти хвърля една. Давай. Пил. Добре, портвай се. You must pleasure. Трябва сме заедно, за да... Ей! Що ме остави? Не мога да се отворя, имам някаква каменна кирка. Ма какво направи, бе? Не трябваше да го правиш това. Влизаш. Трябва да ми метнеш кирката. Не, трябва да щупа тук. И трябва да минеш от там. И трябва аз да ти чупа камъка. И ти трябва да минаваш. Давай, така. Имаш чест. Ето го там. Да, там беше кирката. И добре, минавай. Трябва да си хвърля всичките неща. Инвентори. На мен ми е само една книга, ама карай. Leader Skeleton School. Чакай, тук трябва да отговорим на въпросите. What item you can't get without cheating? In what biome you will find witches and slimes? How much enchantments are there in Minecraft? Can you break bedrock? How much potion effects are there in Minecraft? What item can't use fuel in What is the IG of the common block? Crafting table. Book. How many wall colors are in Minecraft? Откъде да знам? 16. Отвори си нещо. Твоята врата! Сега ти трябва да направиш кода, за да моята врата да си... Не знам, 16 или 15 има. Разменяй ги! Аз ти отворих твоето. Това го оставям на 16. What item you can't use as a fuel in a furnace? Аз написах book. Я ги смени. Я да размени crafting table с book.
Не мога. А! Ами хора, не знам какво става. Ало, Ало. там има чест, видя ли го? Сега трябва да отвориш твоя... Взимам нещата. А? Взимам нещата. Тук според мен трябва да хвърля тия листи хартия, където ги имам. Какво? Дръпни ръчката. Там има ръчка, отвърти се ръчка. Ох, чакай, че не... Отвориха се. Има... добре. Аз ти взех отварата от това, защото тя е за мен. Добре, там има още един чест, има някаква въдица, която трябва да е за мен. И тук има още един чест, който има поръчки. В този чест няма бъде. Не, в този, където аз го взех на мен, ще ми трябва, за да мога да оцеля там. Ма, ти ли взе нещо? Да, трябваше да взема въдицата, там има един лежер. Дай ми това, бе, дай ми пък пънка. Той ти излезе. Ето, виж. Циквата ми трябва. Ето, там има циква, бе. Ето я циквата. Трябва да сега да ми я дадеш. Да я метна. Там има някаква вода. Тесма. Стига, бе. Сега трябва да я направя... Трябва... Спрях водата. Сега ще ми трябва пайжина, ама... И трябва да си направя лък, ама... Нали е тук, това трябва да го оцеля. Ама откъде пайжина? Трябваше да... да, трябваше да се качиш по водата и там майче имаше едни пайжини. Откъде да... Освен да ги читна. Змиги. Ами добре. Колко? Пише... Ночи, обаче... Като се объркаме, няма начин да не го направим. Кали беше? Не. Така, и трябва... Чек, защо не става да се направя лък, бе? Омага. Шотът. Оперле. Добре, чек. Ще напни го този лък. Опа. Вземи и ти направи. Защото при мен нещо не става. И после не го дай. Абе, защо не става, бе?
Нали си правиш 3 пръчки и там 3 връв. Не да, ама нещо... А! Ето. Имам една стрела. Не да. Имаш един опит. О, е. Не. Мерси. Това е лесно. Ей. Трябва ми някаква количка. Тук има чест. Айран, кирка и кол. Какво трябва? Трябва ми кирката. Чакай, първо трябва да изкопая. Това ли трябва да изкопая? Не знам. На мен ми трябва, има айрон. Чакай. Какво е това? Да го изкопаеш, би ли ми дал кирката? Защо не мога да го взема това айрон? Дай камъка трябваше да се такова да го взема и да ти го дам да си направиш печка и после да изпечеш това. Но освен да ги читнем. Колко бяха? 5. Чакай, За да ми направиш. 5. Ами ако ни бяха пуснали да можем да ги взимаме, нямаше да има такъв проблем да читваме. Така че... Правя печка. От айрона трябваше да направя за тебе нещо. Да, количка, за да мога да мина. Do not mind this block. За какво ти Ами тук има релс и трябва да мина от другата страна. Виж, do not min this block. Не трябва да го щупа този блок. Разбираш ли? С количката пак няма. Ще мина. Нали съм седнал и минавам под това. Това, че ще си блъсна главата. Направи, ще видиш. Добре. Шап. Така, този камък е бил за печката. О, боже. Чакай да ти направя са количка. Направи ли? Чакай, правя. Ето. Дръж. Добре. Сега виж като тръгна. Минах. Къде съм? Не знам. Аз съм на другото ниво. Всъщност тук има някакъв лабиринт. Тук ще аз нещо. Добре, защо? Да, аз тук трябваше да ти помагам. Чакай, върни се от началото, бе. Аз трябваше да ти показвам. Да, бе. Чакай, ето в началото съм. Добре, къде? Добре. Там, така. Да, следвай ме. Така. После така. Не. Така. Готово. Yes. Чакай сега. Трябва да щупиш. Push this thing. Push this one too. Трябва да ги щупа. За да мога да мина. Явно да. Така. Аз слизам и съм в моята пътека. И аз. Сега трябва тук... Нещо трябва да правим. Какво? Какво направи? Какво стана? Натиснах някакъв бутон цвят и излезна тук, паднах в някаква лава. Защо го направи, не знам.
Но си. Аз ли? Кой друг? Какво да направя? Че бараш някакви бутони там. Пак ми трябва лабиринта. Аз не знам на къде да хода. Чакай малко. Направи го. Тръгна да бързаш да таковаш бутони. Какво да направя се? Добре, той синя няма да го цъкам. Зеленя. Не. Не знам какво става. Клик. The for it code. Нещо става ли? Не, при мене нищо не се отваря, имам само копчета. Едно work Еми, синято беше. Сега всичките други не знам. Трябва да отговоря на въпроса така. When you enter... Right color. Я натисни жълтия. Стига бе, той само един бутон... Ти защо дойде в моята страна? Защото няма пак да минавам през лабиринт. Добре, този път... Този път няма да чекам. Само едно е правилно от всички. Зеленото по принцип е добре. Дай да опитаме. Значи червеното трябва да е. Всичките ги цъкнахме, червеното трябва да е. Айде, Ишакил. Абе. Бе, защо трябва да ми лава? Значи сега червения ще се опитам да цъкна. Ние тук изпонацъкахме всички бутони и изпоначитнахме всичко. Натисни червения. Ама то тук си го е, гледай бе! Оф, колко сме! Гледай, ела тука, да видиш нещо. Има какво? Не мога да видя от тебе! The right color is here. Да, добре. Here. Червения. Сега какво? Победихме. Не, можем да чупим тия, смисъл пъпка. Трябва да... чест. Пуп. И кой има? Можем да чупим тия. Според мен. Не. Я изчакай. Чест. Чест. Трол. Карта. Чай да прочета табелите. The goal, this map is the find lever. Трябва да намерим левер. Левери, къде ще ги намерим? Там имаше някаква карта. Плеер 1.
Може да Трябва да намерим ръчки. не, чупи тревата отдолу. Може пък да намерим нещо. Не, ние така всичко ще изчупим. Не можем да слагаме блокове, но можем да ги чупим. Да. Тогава да чупим. Да! Аз чупа се. Това риба, бе. Ето, аз я намерих в честа на дърво. Не, чакай, искам само да стана за малко. На видим, да видим. По-бързо се. Чест. Не, някаква тухла. А тук... Имаше карта. Три. Всъщност. Айде, чупи. Мисля, че се сещам къде може да има. Не. Така. Но всичко ще стане във вода. Няма други. Няма левер да го. Тук. Ето левер. Сложи го някъде. Така. Плеер 1, да кажем, да речем. Не, ти си плеер 2. Сложи го, бе. Сега тук трябваше да си разменим местата. Добре. Някакъв скелет. 64 пошенки. Имам 64 пошенки на моментално лекуване. Зомби. Какво ме бие постоянно? Аз трябваше да убия някакъв скелет. И защо си бил на креатив? Той скелета целеше мен. Убий ги! Помощ. Нищо не съм правил! И защо ми се спалват зомбита? Това ги убива. Точно май, че това трябваше да ползваш. Тук има някакъв чест. Надявам се. Количката тръгна. Добре, ти трябва да ми дръпнеш. Мерси. Аз? Ти скачаш? Запалих се. Кирка и диамант. Кирка и диамант. Какво трябва да правя? Трябва да изкопая. Пак ли бе? Не ми се занимава, честно казано. Iron блок. Защо не направим просто? Чакай. Трябва да сложим някакъв си Iron блок. Ще сложа. Аз съм на следващото ниво. Ето, диамант слагам. Ела тука. Не ми се занимава с това, като не можем да взимаме нещата от бокса. Не трябва силен скок. Няма да се занимавам. Така, тук пише да хердет тестела. Добре, тук ще има нещо трудно. И ти ли имаш лък? Аз имам лък и стрели. Добре. Трябва да стреляш по нещо, защото... чест. Трябва ли да стрелям? Шот. Медал. Да, тук има един бутон, трябва да го шотна. Оцелих го. Оцели го. Yes! Вода! Тя покри лавата. Пак ли въпроси? Чакай. Да дойда. What version of the map the golden building was? Remove it. Who is the creator of this map? In what version of the map was added the test which
From which country is нещо си Тази. Do you like this map? България. Yes. What were the Click the what map. were the coordinates of the chest in the не знам. Аз отворих моето. Съм сгрешил нещо. Аз дори не знаех английски, пък си отворих. Аз само... честно казвам... Ами чакай, who is the creator of this map? Сигурно ето този е бил. Аз го отворих. Аз съм сгрешил. Сигурно това тук. Аз човек... Аз знаеш ли? Ето това. Аз само... Без да мисля всичко си. О, да не е да напиша много, че не харесвам този Не. мап. Yes. Who make the... Ами да, може би е това. Аз без да мисля си натискам ръчките, аз дори не знам какво, аз дори не знам английски, пък си цъкам ръчките и всичко се оправи. Твоите да не би да са по-лесни. Честно казано, аз не знаех какво трябва да правя. Не са по-лесни. Твоето е същото, само че е само... Много добре, мерси. Тук що разбрах, че той я е създал мапа. Добре, това ми подпомага за един въпрос. А дали ще ми подпомогне някой друг? Искам... Ти там какво си написал? 4.0 бета. И откъде да знам коя бета е? Не, 0... не, или тази може би. Размени ги да видим. Ето е. И двете са есто. Сега трябва да се проиш нещо да направиш. What make the map... Я размени копчето. Странно. Добре, креатора в this map със сигурно е с този. Не знам. Кой съм объркал? Я размени с 3 бета, го размени с там... Опитах отворите се! Опитал си го. Добре, имам ли чест прес? Какво стана? Не знам, аз тръгвам. И аз тръгвам. 2 чест. Плеера. Yes. Имам лък. През бътън. Това го знам. Това е гадно. Премести се по-добре. Пала си! Не! Чакай! Добре. Но не изключихме чудовищата е. Сега нас забита ли? Готово. Не бе. Ето, вземи си и ти. А какво е това? Не знам. Трябва да хапнем. 4, 3, 2, 1. Газ. О, аз успях. Там съм. The winner must take it. Аз съм winner. Какво сега? Не знам изобщо какво трябва да правим. Green. Натисни green. Всъщност green, grey, black, white, light blue, dark green. На тебе какво? Yellow, red, pink, blue. Сигурно трябва да отбележим цветовете, които аз имам. Или
мисля... Трябва да ги запомним сега цветовете. Аз имам... Ти какво ще ги понатискаш? Трябва да ги запиша на листче. Не знам, ние така като си натискаме и двамата няма да ги запомним никога. Ми... Добре, имаш ли зелен? Не. Имаш ли сиво? Грей? Не. Имаш ли черно? Да, имаш. Черно имаш. Та така, имаш ли бяло? Не. Така. Имаш ли синьо? Имам само... Не. Ма не е такова. Не. Моят цвят. Не, нямаш. Та, имаш ли Не. зелено? Dark Нямам. обаче. Тъпо зелено. Така. Единственият бутон остава да е черният. Трябва да натиснем и Да, двамата три. черния. Готов? Но е 3. Има някакъв чест. О! Ето. Водна пошенка. Огнена издръжлива. Диш. Чакай. Да, огнена Дай ми го на мен. Твоята какво е? Дишане под вода. А, да, на теб ще трябва това. Готов! Дишане под вода. Старт. Чакай, аз трябва да съм на гейм от 0. Дишане под вода. Много яко. Аз имам огнена издръжна. А теб цялото лава ли ти е? Ми, да. Да вървиш през цялото време в лава. О, добре, че съм при водата, аз поне Аз ще не. направя. Аз виждам само някаква... А! Чувам някакви Да! Накрая съм! Какви са тия зари тука? Какво е това? Къде сме? Май минахме мапа. 3, 2, 1, приготвя. Минахме мапа. Явно. Мап, да лап, арвер, мап. Аз горя! Аз горя! Не! О! Къде? Там има чест. Ето, аз ще го взема. Как се чупа? Тиск. Трябва да го... Ето тук има! Ето тук има такова! Трябва да го пуснеш. Трябва да си разми- Ми... тук има полшанка за силен скок. Чакай. Това е измама. Някакъв трол. Добре, пази се. Ми, какво е това горе? Но има една полшанка за силен скок. Не знам. Кой ще вземе полшанката? Ама какво има там при водата? Наред. Какво трябва да се прави? Майче се сетих. Добре, какви са тези фойерверки? Чакай, аз за малко ще стана напред. Трябва да шукам толкова вече. Не знам. Какво ще кажеш Добре. да свършиме? Благодаря, че гледахте това видео. Не знам до къде стигнахме.
И благодаря, че гледахте това видео. Абонирайте се и дайте положителен вод. И довиждане.